Сто години чест и слава, все модерен си и нов. Инженери ти създаваш, да строят света с любов. Основите своето сърце и бъдещето се ражда от силните ни ръце. Ти си храм на нашата наука, ти си храм на вярата у нас, ти си храм на мъдрост и слугу. Лидерски позиции, там, където все още се смята, че тежката дума е мъжката.
Жената инженер, завършила Технически университет София, решава успешно инженерни проблеми. Изявява се в политиката, в социалната сфера, активна е в медийното пространство. Предлагам днес да не обсъждаме това. Предлагам просто да се гледате една в друга. Днешната среща е различна. В нея ще говорим за друго, а именно как през призмата на жената инженер виждаме възможности за развитие на нашия университет. Официални гости на днешното събитие са ректорът на Технически университет София и председател на Алумни съвета на университета, професор Георги Митов. София и член на Алумни съвета, магистър инженер Валентин Димитров. Директор на дирекция информация и връзки с обществеността на Технически университет София, професор доктор инженер Валерий Младенов. Доцент Невянка Кънева, съветник по правните въпроси на президента на Република България и преподавател. Инженер Лилия Шулева, управляваща дружник бизнесите на Република България. Госпожа Станислава Нишкова от Департамент образование към Националната комисия на Република България за ЮНЕСКО. Госпожа Валентина Диканска, изпълнителен директор на Съвета на Република България. Сред нас е госпожа Румяна Георгиева, управител на Енерджи Алтин. Инженер Деница Симеонова, изпълнителен директор на Асоциация на българските университети. Инженер Иванка Спасова, заместник изпълнителен директор в българска софтуерна компания Методия. Инженер Галя Данова, началник отдел политики и методики от Държавната агенция електронно управление. Инженер Меглена Велинова, експерт човешки ресурси ЧЕС. Госпожа Ирина Радоева, директор АПИС България. Инженер Кора Никола, управляваща собствен бизнес. Инженер Юлия Белева, също управляваща собствен бизнес. Една се още инженер Соня Стоянова, ръководител проекта и върху Балканска решение. Тук е и Кристина Радкова, координатор на стипендиатската програма на жените, на жените в науката. Присъстват още доцент доктор инженер Нина Николова, декан на факултета Томари. Тук е и професор Милка Вичева, декан на машиностроителния факултет. Сред нас е и доцент Лидия Гълбова, заместник декан на Техническия университет София. Тук е и професор Галиния Петрова от филиала ми в Пловдив. Сред нас са представители на преподавателския и административния състав на университета. Все дами, все завършили Технически университет София, наши докторанти и студентки. Медийни партньори, подкрепили нашата инициатива, са Инженер БГ, Телевизия България ОНР и вестник Нов, Технически авангард. Сега давам думата на ректора на нашия университет, за да открие официално днешната среща. Скъпи народни дами, повтарям, скъпи народни дами, скъпи приятелки, драги колежки, уважаеми гости. Невероятно голяма чест да бъда тук сред вас. Беше допусната една малка грешка, която много често се повтаря. Аз не съм гост на това грешка. Аз съм най-важният гост. Затова от все сърце ви казвам добре дошли в нашия университет, в вашата алма матер. Вие сте невероятни. Да. Химна като че ли беше написан точно за вас. Винаги млади, усмихнати, хубави, жизнени, дразновени,
най-вече обичаше този университет, който е направил пети университет. Вие сте преуспели на различни позиции, на различни нива. Но едно във вас се е запазило. Това е чувството на обич към нашия университет. Днешната среща беше казана дискусия. Ние искаме да обменим мисли. Вие да ни посъветвате това как можем да направим на нашия университет по-добър, по-привлекателен и по-атрактивен за новото поколение. За следващите алумнитами. Той е на 71 година. Но на фона на 400 годишните европейски университети, той е действително невероятно млад. И ние искаме да го оставим такъв млад, защото на младостта принадлежи дръзновението, желанието за победа, желанието за развитие. Това ще го направим благодарение и за вас. Добре дошли още веднъж в нашата Алма Матер. Искам да пожелая на всички много здраве, много радости и много, много нови успехи. Част от кампанията «Осидалът не си живял на празно», която Център «Кариера и възпитаници на Техническия университет София» инициира. В кампанията се включва всяка споделена и реализирана идея, препоръка, подкрепа, финансова и материална за един добре устроен университет. Университет готов да посрещне предизвикателството на бъдещето. Кампанията стартира през месец декември 2016 година с предоставянето на стипендии за стимулиране и мотивация на студентите от нашия университет. Във връзка с днешния ден и днешния празник, днешната среща, инициираме стипендията за повече инженери. Нашите партньори от Атлас Копо ни подкрепят, като отпускат 3-годишна стипендия за ежемесечна финансова и менторска подкрепа. Уважаеми студенти, виждам, че имаме тук. Заповядайте в Център Кариера и възпитаници за повече информация относно стипендията. Ние сме там и ви очакваме. Очакват ви и колегите от Атлас Копо. Нетърпеливи се да се срещнете с вас. Важно е да отбележа, че нашата стипендия за повече жени и инженери е вдъхновена от една друга стипендианска програма. Стипендианската програма на Лореал и ЮНЕСКО, която е за жените в науката. Поздравителен адрес ще прочете госпожа Кристина Радкова, която е координатор на стипендианската програма за България. Госпожо Радкова, заповядайте. Здравейте. От името на госпожа Бриджит Стрелър, генерален менеджер на Лореал България, имам честа да прочета този адрес. От името на госпожа Бриджит Стрелър, генерален менеджер на Лореал България, имам честа да прочета този поздравителен адрес. Уважаеми професор Михов, приемете най-искрените поздравления на Лореал България за днешното плодотворно събитие, за прекрасната инициатива «Ако си дава, си не си живял на празно», както и за неуморните усилия, които управляваната от вас институция полага, за да стимулира българските студенти да учат с ентусиазъм и да се занимават с наука в България. Сигурни сме, че с тази кампания и с новостартиралата стипендия подкрепа на младите жени и инженери ще успеете да създадете още по-благоприятна и насърчаваща среда за успешното им професионално развитие. Днес сред нас са успешни бизнес дами, завършили висшето си образование именно тук, в Техническия университет София. Положителният им личен пример може да служи само като вдъхновение за студентите да постигат високи резултати в науката и в професионалната си реализация. Допълнителен стимул за това ще е и новата стипендия, която Техническият университет ще предостави на една млада жена инженер. Изключително сме щастливи, че тази стипендия е вдъхновена от стипендианската програма на Лореал и ЮНЕСКО за жените в науката. Тя е единствената глобална програма, създадена за да подпомогне и насърчи жените по цял свят да се занимават с наука. 2017 година е седмата поредна година, в която Лореал с неизменната подкрепа на местни партньори предизвиква български
учени и учени да покажат своя научен потенциал, като кандидатстват с научен проект за националните стипендии по програмата. Срокът е до 31 март, а на финал от тази годишното издание отново ще отличим 3 дами с стипендии по 5000 евро. Всяка година ние се радваме на подкрепа от страна на Техническия университет София при осъществяването на програмата. Вярваме, че младите жени инженери от техническите университети имат сериозен потенциал да са следващите лауреатки на стипендиатската програма за жените в науката. Така че, скъпи присъстващи дами, моля, не се колебайте в кандидатствията за стипендиите за жените в науката, както и за стипендията за повече жени инженери. Светът има нужда от вас и от вашите смели идеи. Успех! Факт е, че до всяка успяла жена стои поне един мъж, един подкрепящ мъж. Факт е обаче, че до всяка успяла жена стои още една жена. Може би нейната майка, нейната баба, нейната леля. Или просто една жена ментор. Жена, която се появява в живота й и действа като сила и подкрепа. Действа и като вдъхновение. Жена, която я напъсва. Част от кампанията, ако си дал, не си живял напразно, е и нашата менторска програма да предам своя опит. Програмата цели да подпомогне професионалното развитие на студентите от Техническия университет София, като ви запознае с хора, личности, модели за подражание, с ментори, завършили вече Техническия университет София, натрупали във времето професионален и житейски опит, които да ги подкрепят с полезна информация, насоки и контакти. Уважаеми дами, предайте своя опит на студент от университета, като станете негов ментор. Техническия университет София също се включва в кампанията, като предоставя възможност за изява. Възможност за изява на бъдещи наши кандидати студенти. Всяко от вас на входа получи прекрасна картичка. Картичките са ръчно изработени от учениците от 191-го основно училище от ЕСПАИСИ с директор Савина Ринатова. 191-го основно училище е училище-партньор на фондация Заедно в час, с която фондация и Техническия университет София е в партньорски взаимоотношения. Училището участва в редица проекти, част от които е проектът Обичам моето училище. Училището е посланик на иновации, чрез прилагане на метода Монтесори, а чрез проектът си Растяща класна стая, педагозите предоставят възможност на учениците за учене чрез преживяване. Сега нека посрещнем част от учениците, изработили тези прекрасни картички.
бъдеш обичана, макар и понякога да си безкрайно сама. Поема на плещите тежкото бреме да бъдеш любима и майка, жена, всички други да търсят в тебе утеха, но в живота си труден да не свеждаш глава. Бъди просто истинска, земна и вечна, ангелски хубава, свята жена! Голяма чест за мен, че днес съм тук при вас и
И аз съм също много развълнувана, защото няма как да не се върна доста години, да не казвам колко. Много години назад. Годините на моята младост. Годините, в които учих и завърших образованието си в Техническия университет, тогава Мери София. Какво мога да кажа за тези години? Естествено, когато човек е млад, това са най-хубавите години в живота му. Но това, на което ме научи Техническия университет, има пряка връзка с това, което преди малко казаха за логиката. Мисля, че логическото мислене, което се възпитава в Техническия университет, е нещо изключително важно, защото ако човек мисли логически, много неща може да подреди, да приоритизира и да намери верен път. Много обичам една много хубава мисъл, разбира се, с многовековна история, защото е на Аристотел, който казва, че не шанса, а избора определя твоята съдба. Мисля, че това, на което обучават студентите в Техническия университет, е изключителното умение да правят избор, да правят точен избор. И това е едно качество, което е изключително полезно и което може да помогне на човек да се ориентира в живота в различни сложни обстановки, защото ние всеки ден трябва да направим своя избор. И шансове има страшно много около нас, но ако нямаме усета, усещането, да мислим логически, да виждаме различните възможности, различните пътеки в този живот, ние ще пропуснем много шансове и няма да се възползваме от тях. Така че аз много уважавам логическото мислене и се надявам наистина това да продължава и в днешно време, преподавайки това да се обучава. В този прекрасен слънчев ден, вече пролета настъпва, ми се иска така да кажа нещо също изключително важно, което трябва да бъде определящо и в избора, и в много други неща. И това е щастието. Човек живее на този свят най-вече за да бъде щастлив. И когато търсите, избирате и правите своите избори, нека стремежа към щастие да бъде определящ. Не искам да говоря дълго. Искам само да завърша с пожеланието наистина да бъдете щастливи и да се обичате. Госпожа Шулева дава тона, да не говорим дълго. Това аз предлагам нашата среща да не бъде строго официална. Всеки може да се включи, да в рамките на 3-4-5 минути се представи и съответно изяви своята позиция по въпросите, които застегнаха на вниманието. Благодаря. За нас има една млада дама, която така доста слънчева е днес, като всички останали. Все още не е завършила своята магистратура, нали така, Деница, но вече има позиция изпълнителен директор на Българската асоциация за български лидери и предприемачи. Може би добър старт, тя да се включи като все още и студент, но някъде и завършваща, защото тя по няколко месеца ще се дипломира, а пък вече намерила своето място в света на бизнеса. Благодаря, Деница. Много благодаря, Силви. За мен е чест да се включа в дискусията и съм не само поласкана и развълнувана, но истински щастлива да мога да седя тук сред успели дами, завършили университета, който безкрайно обичам и който ми даде възможности и знанията, за да мога да постигам това, което правя в момента. Първо, кратичко да се представя, аз съм бакалавър по индустриално инженерство в випуск 2011 на английския факултет на нашия университет. След това продължих магистратура по електронно управление в факултета и в нашия университет. Щастлива съм да бъда част от вестник Нов технически авангард, още от първите седмици на образованието си тук.
Три години бях председател на локалната организация на европейски студенти по индустриално инженерство и менеджмент. Една огромна европейска организация от над 60 000 души, която успешно представяхме из Европа и света. Аз заедно с екипа, който продължава своята дейност тук. И след смяната на вече няколко професионални позиции, все още не е завършила. Днес съм изпълнителен директор на една асоциация, която смятам, че в бъдеще ще има много допирни точки с нашия университет. Асоциацията на българските лидери и предприемачи стимулира младите хора с възможности и знания, каквито са инженерите, да работят за своето бъдеще, да работят за създаването на компании с висока добавена стойност. И в духа на това, че днес искаме да съберем идеи и визии за едно много успешно бъдеще на университета, аз ще направя всичко възможно в това да съдействам и да насърчавам младите инженери да мислят в посока предприемачество, социално предприемачество. Заедно с моите колеги сме инициирали с подкрепата на ръководството курсове за предприемачество в университета, които смятам, че първо ще стават все по-необходими. И вярвам, че индустриалните инженери може би са най-подходящи за това, защото имат и бизнес, и техническите умения, за да съградят успешни компании. Ще се радвам после в неформална обстановка да разговарям и да се запознаем с всички вас, да откриваме нови възможности и да наистина да правим нашия университет едно страхотно място, както е бил до сега и както вярвам ще бъде и в бъдеще. Благодаря. Добър ден на всички. Аз съм на Бунгара за поканата. Казвам се Румяна Георгиева. И имам честа да съм завършила университета през далечната 1991 година. По това време вече технически университет е за Сантриета в Мейн, както да кажа. И аз ще се повторя. Университет е за мен е логиката на живота, която аз имам. И понеже коментирахме, че всяка една жена има още една жена или всеки един човек винаги има една жена. Да, има и един силен мъж, но за него няма да говорим днес. И ще говорим за, пускам, че по-голяма част от тук сме майки. И ще говорим за майката. И аз искам да споделя опита, който моя син в момента е 20 годишен и учи инженерна специалност. Много спорихме с него какво трябва да учи. И аз смятам, че основното нещо, което трябва да даде развитието, е така наречената инженерна специалност на нашето време. Независимо от тя дали е нови технологии, машинно строене, строителен инженер, аз работя в енергийната сфера доста дълго време, повече от 20 години, може би ще стана второ. И фирмата, която е ръководя и моя собственост е фирма за търговия с електроенергия, нещо, което е много характерно и така, поглеждам колежката от чест в момента. Така че смятам, че поле за развитие има по всяка новост на жените и смятам, че логиката е нещо, което се движи в света и разбира се щастието, което второ ще взема винаги към госпожа Шулева. Така че аз искам да кажа, че ще се радвам да представим и да помагам и да бъдам ментор, ако това е възможно и да предоставим включително и стипендия, че обаче има предоставена стипендия, с удоволствие да поговорим с Дени Димитров, професор Митров, за това да обучаваме още кадри и още жени. Аз имам в себе си още една попитаничка на технически университет. Тя е доктор, вече почти завършила, да. И в екипа, в нашия екип работят над 10 жени инженерки, завършили технически университет. И смятам, че за това екипа е изключително успешен и можем да предадем опита на за бъдеще. Така че ще се радвам, ако има възможност да работим за нас. Благодаря ви и весел празник желая на всички. Това, което госпожа
по-добреш от нашата. Да, сега съм по-добреш. Време и време. Много мъж по специалност, много ядър на енергетика. Но съдбата така отреди, че се занимава с атмосфера на човешките ресурси. И смея да ви уверя, че инженер може да се назрива с тях. И един инженер в екипа на човешките ресурси е много полезен за много неща. В конкретния мой случай, аз се занимавам с стажантите, с учениците, с които работим. И от тях много неща съм научила и продължавам да уча, както и те учат от нас. Така че дали чрез децата, дали чрез младежите, които идват на САЩ, ние получаваме наистина много, но трябва да им дадем много, да им дадем нашия опит. Тази симбиоза е задължителна и неизбежна. И тъй като сме инженери, няма да съм разточителна в словата, искам да кажа две три конкретни неща, защото инженерите сме конкретни. Да имаме технически университет, препоръчно. Има много по-близък контакт до сегашни с професионалните гимназии, с учениците и с учителите. В професионалните гимназии с техническа насочност, хващам конкретния случай, имат нужда от нашата подкрепа, от академичната подкрепа. Учителите периодично трябва да бъдат с опресняване знания. Това пък репрошира към университета, да се актуализират учебните програми и там, където може материалната база. За това пък могат да помогнат работодателите и бизнеса, който подава ръка. И не знам дали ще бъде дръзко да предложа, но смятам, че и във висшето образование има място за дуалното обучение, защото студентите се нуждаят от много практически умения. Благодарим ви за това, че ги подготвяте теоретично, но практиката трябва да върви ръка за ръка с теорията. И така един от нашите стажанти ми подсказва да ви подскажа на вас, че е хубаво, когато преподават преподавателите, да привеждат много примери. Теорията е едно, но тя се върви, много добре се научава с примера. Да. И още нещо. Така сме се събрали тук представители на бизнеса. Нека да канализираме стажантските програми. Университетът да осигурява стажантските програми, а не самите студенти да се търсят. Поне по мое време беше така. Три поредни дни аз съм била на стаж. И не знам да казвам ли още неща. По-нататък в неформалния разговор. Но ви благодаря за вниманието и още веднъж направите ме щастлива. Искам всички, които учат технически институт, не само да бъдат щастливи, но и да сбъдват мечтите си чрез знанията, които получават тук. И благодарим на преподавателите ни. Сред нас е една друга дама, която е завършила преди около 30 години факултет автоматика. Една дама, която образованието и в Техническия университет София е било само базата. За да стигне до там, до където е днес сега. Госпожо Микова, бихте ли се включила? Прекрасни колежки, уважаеми колеги, радвам се, че имам възможността да участвам в тази среща. И аз като някои дами съм завършила далечното 87 година. Заедно с трите дами, които са до мен, завършихме, дори си помня, групата, 68-ма група. За жалост, нашият ръководител на групата, Кублийски, не ли така? Само Кублийски, почина, но до ден днешен ние помним неговото име. Това означава, че всяка една от нас, или всеки един от нас, колегите, сме останали с много добри впечатления от начина, по който са ни обучавали. Аз искам не да повторя да потретя, но наистина логиката е в основата на образованието в Техническия университет. Но искам и да допълня, че много важно в образованието или в обучението е, че работихме в екип. И може би всичко това, което сме постигнали, е това, че всеки един от нас
разчиташе, участваше в упражненията заедно с неговите колеги. Аз се надявам, че сега продължават по този начин, защото индивидуалността не е за технически университет. Ние трябва да работим в екип. Благодаря на организаторите за тази среща. Искам да пожелая на всички успехи в бизнеса, в учението и до нови срещи. Госпожа Дихова, заедно с нейните още две колежки, са така доста дейни дами, които са взели при сърце това да събират контакти на своите студенти. И важно да отбележим, че тази година на 10 юни техният випуск на факултета Стоматика, заедно с вашето ръководство на факултета, ще организират първенство, ще бъде на 10 юни с обяд. Така че ако вие познавате други възпитаници, които са завършили по това време от факултета Стоматика, моля и помирите и заповядат, бъдете отворено за всички. И в този ред на мисли, може би би това да дам думата и на продуцент Ирина Николова. Благодаря за което. Уважаеми дами, професор Михов, инженер Димитров, професор Владенов, много ми е приятно да съм тук сред вас. Аз съм от другата страна на присъстващите дами, повечето, които се изказаха. Смисъл, аз, въпреки че съм завършила далечната, няма да кажа коя година, 94-та, въпреки това. Няма да кажа, но ще кажа. Останах в университета по стечение на обстоятелствата. В момента съм декан на факултет автоматика, но инженер Михова доказа, че автоматиката е навсякъде и има достатъчно добра перспектива за нейните възпитаници. Така че наистина приятно ми е да съм сред вас. Има какво да обмениме като идеи. Тези неща, които всички дами преди мен казаха, са абсолютно правилни. Наистина обучаваме студентите на логиката, но дамите преподавателки, включително и в мое лице, както и другите колежки, които са тук, сме малко в по-привилегирована позиция, отколкото преподавателите мъже. Защо? Ами защото студентите ни приемат освен като преподаватели и като майки, да кажа. Тоест, това, което споделят с преподавателите, едва ли е същото, което споделят и с нас. Тоест, от друга гледна точка. А пък и ние пък от гледна точка на факта, че сме майки, ги приемаме като наши деца. Тоест, опитваме се, освен да им преподаваме знания, да ги обгрижваме, да ги възпитаваме, да ги правим не само добри специалисти, но и добри хора, което, надявам се, успяваме да постигнем в една или в друга степен. Да, това, което казаха, че трябва да има връзка между училища, между фирми, е много правилно. Аз силно се надявам, че жените в бизнеса, която голяма част представители сте тук, ще продължат да осъществяват достатъчно добри контакти с нас като преподаватели, тъй като аз отскоро съм декан на факултета, само две години съм на тази позиция, година и половина, хайде да го кажем. Но непрекъснато ми се случва да идват хора от бизнеса, представители на различни фирми и да ми казват: аз идвам тук да ми дадеш двамата си най-добри студенти. Не мисля, че това е начинът. Стажантските програми може би са наистина нещо, с което трябва обучено да се работи. Защото бизнеса може сам да привлече студентите. Има много качествени студенти, вярвайте. Разбира се, както на всяко място, има и двете крайности.
Но тези, които знаят защо са дошли в университета, заради които всъщност ние всички като преподаватели работим, на които влагаме цялата си енергия да ги обучим, те очакват да намерят своята позиция. Опитваме се, разбира се, с помощта на фирми да изграждаме лаборатории, които са достатъчно съвременни, за да могат да дават достатъчно знания на студентите, чрез опитите, които практически могат да провеждат там. Това е начинът, всъщност, има, разбира се, добри практики, добри връзки с фирмите, с които успяваме да работим съвместно. Вече навлезе достатъчно добре, макар и в начален стадий, преподаването, в което влизат достатъчно представители на бизнеса. Смея да кажа, че в факултет автоматика имаме добра традиция в част от лекциите да каниме представители на фирмите, които се занимават с конкретната дейност, която ние теоретично даваме. Тоест, даже и ако има желание част от фирмите да влязат в такива лекции, това може да бъде направено. Тоест, те биха могли да дадат по-конкретни примери за студентите, отколкото ние теоретично представяйки нещата. Разбира се, без теория не може. Това трябва ние каквото можем даваме. Тоест, опитваме се да се обучаваме самите ние, за да даваме най-съвременните тенденции в теоретичните насоки пред студентите. От вас очакваме да дадете практически примери за това нещо. Така че и аз като преподавател в рамките на 45 минути ще се опитам да приключам. Но за да не ви отнемам малко, понеже се засичат достатъчно дейности в момента, че има е факултетен съвет, който заместник декана, която също е дама, провежда вместо мен. Аз, понеже се заинтригувах достатъчно, благодаря на Силвия за поканата, останах тук. Надявам се наистина, че ще има какво да обмениме като идеи, като контакти, така че да можем да осъществим образованието, което заслужават нашите деца. Благодаря. Да, благодаря ви. Първо да непосредствено след госпожа декана да кажа, че аз освен като представител на частна фирма съм тук помолена и от госпожа Весела Кълъчева, която е изпълнителен директор на Асоциацията по информационни технологии, но не може да дойде, за съжаление. Да придам и нейните поздрави към всички присъстващи и огромното и удовлетворение, че е била кадър на университета. По наше време се казва, че по друг начин. Но както и да е. Така че бих могла да поема и да предам на ръководството на организацията тази ваша прекрасна идея. Да се включат ръководители на водещите фирми като гост-лектори, а също така стажантската програма, която е наистина много важна. Така че просто поемам да го предвижиме в посока към частния бизнес. А това, което исках преди малко да кажа веднага след колежката ми инженер Никола, е, че инженер Никова след техническото си образование завърши право. И тъй като аз съм пък работила в бизнес, който е свързан с правото и около мен има много юристи и финансисти, познавам и други инженери, които са завършили финанси, много, голямо количество, и няколко, които са завършили право. Но не познавам нито един юрист, който да е завършил инженерство в какъвто и да е вид, дори не пълно, дори само да е започнал. Така че просто от жена инженер и всякакъв инженер става всичко. Не съм чувала само за лекар, ма нищо чудно и да има. Ето има и така.
да пече толкова прекрасно. Аз познавам. Така че просто от инженерното образование е база за абсолютно всичко. Аз, за съжаление, не работя също като инженер. Много в началото съм работила 5 години, но и аз през далечната 87-ма година, когато се дипломирах, за кратко време работих като инженер. След това дойдоха промените и нещата в институтите и производствата се промениха. Поех голяма фирма, която работи с правна информация сега, но инженерните знания са ми в голяма помощ през цялата ми по-нататъчна дейност. И скоро, може би, някои от вас са видяли в пресата излезна статистика от Евростат, че България е по второ място на жени, заети в висше техническо образование. След Литва или Латвия. Литва, майче. Което значи, че университета си е изпълнил работата в така голяма степен. Е, това искам да кажа, че от жена инженер излиза абсолютно всичко. Благодаря ви. Знам, че е доста нахално от моя страна пак да искам думата, но понеже инженер Радоев, извинявам се, не мога да стигна до там. Ме провокира, а и темата, идеи и препоръки за един развиващ се технически университет, затова ще позволя наистина едно предизвикателство да отправя. Скоро, така често ми се налага да присъствам на различни форуми, на които се обсъждат идеите на четвъртата индустриална революция. Предполагам, че всички вие сте запознати много добре с всички приказки, които се изговориха на тая тема. Но едно от нещата, които се обсъжда много широко, е до какво ще доведе четвъртата индустриална революция, по-специално на пазара на труда. И един анализ показва, че едни от най-засегнатите от четвъртата индустриална революция ще бъдат жените. И то заради професии, които ще отмрат в следващите години. И това са професии, които са свързани предимно с счетоводство, с обработка на данни и много други такива неща, относително, да кажа, рутинни, които все повече ще бъдат замествани от изкуствен интелект и от различни видове технологии, които навлизат в живота непрекъснато. И моето предизвикателство от инженера дойде следното. Да, наистина не познаваме счетоводители, юристи и така нататък, които имат инженерна специалност. Но точно същата тази статистика, т.е. не статистика, а анализ, който беше представен сега на форума в Давос тази година, когато се обсъждаха последствията, за които ще доведе четвъртата индустриална революция, беше казано, че голямото предизвикателство е към това да започне преквалификация и преориентация на един голям брой жени, които в близко бъдеще ще се окажат без работа по специалността, по която в момента работят. Така че това е едно много сериозно предизвикателство, по което ние трябва да започнем да мислим. И още повече, тук не говорим за студенти, а вече за жени, може би в средна възраст. И имайки предвид демографските проблеми, на които не искам сега да се спирам, трябва да кажа, че това ще бъде нещо много-много сериозно. Нищо, че сега звучи малко, може би, абстрактно, да не кажа и фантасмагорично. Но животът в такива бързи темпове на промени налага, че ние много скоро ще се озовем пред едно такова предизвикателство и трябва да мислим как да окуражаваме тези жени, които по стечение на обстоятелствата ще се окажат, че не могат да намерят работа по специалността. Аз съм горе-долу в същата ситуация, както и жена Радоева, защото аз съм завършила доста преди нея, а пък съм и особено щастлива, че тук имам трима колеги от една и съща група. Или няма как да не съм щастлива от този факт, но много по-отдавна сме завършили, но тогава някой от нас
не можаха да намерят работа в тези променящи се години по специалността си, за дълго време, въпреки че аз вече съм работила известно време. Сега и се наложи да завършат друго висше образование, финанси. Сега обаче обратният процес. Така че трябва по някакъв начин и това е да преподавателите и професорите тук, които са, а и не само към тях, а защото трябва да мислим как и по какъв начин да подготвяме обществото, хората около нас за такива промени, които предстоят. Позволете ми да взема думата, Валентина Диканска, се казвам. Представлявам съвета на жените в бизнеса в България. Искам да благодаря на поканата днес да бъда на този празничен форум дискусия. Аз, въпреки че не съм инженер, мога да кажа, че се чувствам доста комфортно тук с толкова успели жени инженери, които така оценяват качеството на образованието, което са получили в технически университет и които са могли да намерят добра реализация и добра кариера в различни области. Искам да благодаря също на професор Михов за това, че ние със съвета на жените и технически университет много успешно сътрудничим в областта на кариерното ориентиране, в областта на стажантските програми, които компаниите, членове на съвета, предлагат. И ние така вътре и в организацията доста мислим по темите, какви ще бъдат професиите на бъдещето и как ние всички можем да си сътрудничим, за да се отговори на очакванията на бизнеса, на очакванията на обществото. И ако тук говорим за идеи и препоръки за един развиващ се технически университет, смятам, че кариерното ориентиране трябва да слезе много по-надолу, дори в основното образование. Има редица европейски държави, които имат такива практики, да може да се покажат професиите на децата от съвсем малка възраст. Защото иначе няма как да се разбере коя професия би била атрактивна, за да може и едно учебно заведение да бъде успешно, то трябва да привлече най-добрите. Това е безспорно, че качеството на образованието се определя до голяма степен от качеството на преподавателите, но от качеството и на младежите, които седат на студентските скамейки. Трябва да кажа, че по отношение на инженерството, аз, ако трябва да кажа в личен план, аз живея в семейство на инженери и успях така и децата ми да ги насоча в тази област. Имам сини дъщеря, които са инженери. И смятам наистина, че ако можем да създадем такива практики, които дори деца, които не са израснали в семейства на инженери, да могат да видят красотата на тази професия и възможностите, както тук много от вас казаха, от инженер всичко става. И както беше споменато от госпожа Шулева, четвъртата индустриална революция пък ще има необходимост и преквалифициране на настоящите кадри, но и много повече да се привличат младежи, момичета и момчета към инженерните професии. Още веднъж благодаря за поканата и пожелавам успех на форума. Може ли втората редица да вземе думата? Аз искам да кажа няколко думи, провокирана съм от изказванията, предложенията, от дискусията. Ще говоря по-силно, защото имам такава деформация професионална. Преподавател съм в университета. В мен се роди така едно предложение, една идея. Искам да подхвърля ръкавицата към представителите на бизнеса, които са тук. По мое време ходихме на стажове. По мое време имаше стипендии за студенти. Предложението ми, ако бизнеса намери някакъв начин да предлага стипендии за студентите от първи курс до
трети, това обвързва студентите да отидат на работа там, под формата на някакъв договор, би било чудесно. Просто това е предложението. И искам да кажа, че наистина са много успелите дами, които присъстват тук. Дори аз се сещам с още 10, които са на много отговорни постове. И се надявам следващи години, ако организирате това събитие, да ви съдействам да ги поканите. Благодаря, това беше. Ние също сме отворени на все още и още все повече наши възпитаници, които отново да се завършват, да се завършват в Скала Алма Матер, Център кариера възпитаници на Техническия университет ви участва. Алумни съвета на университета също е отворен за вашите предложения. Всеки, който желая, би могъл да се регистрира на сайта на центъра, за да получава актуална информация за живота на университета. Аз смятам, че тук изпуснахме някого. Както всички знаем, Римски университет София има филиал в Пловдив, има факултет и колеж в Сливен, имаме и колеж по енергетика и електроника. Тук в залата присъстват колеги от филиала в Пловдив и от колежа. Всички знаем колко трудно се става професор в Техническия университет София, особено когато си жена. На масата има доста такива. На столовете също. За мен е приятно да ви представя първата жена декан, която е получила това звание, като тя е от филиала на Пловдив, професор Галигия Петрова. Благодаря много за което. Всъщност аз съм завършила Технически университет в София, тогава се казваше ВМИ, един голям факултет пред, който след това се разрои на много факултети. Всъщност трудовата си кариера съм започнала тук, в Технически университет в София, след което, когато се взе решение на ниво Министерски съвет, да се разкрие филиала в Пловдив, един от първите места, които... които се прехвърлих в Пловдив, за да може да се изгражда там филиал. И по стечение на обстоятелствата, да, два мандата бях декан на един голям факултет електроника и автоматика, в който се обучава тип в момента, пет специалности. Компютърни системи, електроника, електротехника, автоматика и индустриално инженерство на английски език. Разнороден факултет, много специалности, разнородни студенти, разнородни катедри, преподаватели. Не беше леко, но беше интересно. И предизвикателство, тези два мандата, в които минах като декан. Няколко неща бих желала да споделя и така да отправя анонс към милите бизнес дами, представители на днешния форум. Първото е свързано с това, че за да има повече жени инженери, трябва да има повече момичета, които кандидатстват в техническите вузове. За тези 8 години, през които бях декан на факултета, така правих една статистика по отношение на момичетата в кандидат студентските кампании през години. Трябва да ви кажа, че всяка следваща година техния брой намаляваше с 10-15%. В професионалните гимназии в момента ситуацията е много аналогична, защото на випуск в професионалните гимназии има не повече от 10 момичета, които са в момента. Така че това е... Как да кажа, ние изпускаме по този начин, може би половината от потенциалните кандидат студенти. И тук смятам, че би могъл бизнесът да помогне, правейки една кампания и показвайки възможностите за развитие на жените инженери още в средните училища. Ние се опитваме да правим такива кампании в големите гимназии, в математическа, английска и така нататък в филиала Пловдив. Поне да привлечем тези момичета, които, тъй като там са преобладаващи в сравнение с техникумите, както ви казах. Но смятам, че бихме могли да се правят такива разяснителни кампании и от бизнес, различните видове бизнес-професионални организации,
браншовите организации още на ниво избор на децата след профилизионното образование, след седми клас. Това би помогнало много. В общи линии да се показват на децата добрите практики в това отношение, добрите възможности за кариерно развитие на жените. А другото нещо, което така втория анонс препоръка, разбира се, зависи от профила на фирмите, от желанието, от възможностите на бизнеса, бих отправила, той е свързан с това да се по-интензивно да се работи по проблемни въпроси между бизнес партньорите и университета. Към настоящия момент обществото от нашите контакти са свързани в няколко посоки. Всъщност ние осигуряваме студенти на бизнес средата, бизнесът подпомага висшите учебни заведения с оборудване на лаборатории в определени направления, което е чудесно, за което сме много благодарни. Стажантските програми са също една инициатива, която в последните години набира скорост и така развива се доста добре. Но някак си, като че ли тази съвместна работа по проблеми, които са проблеми за дадената фирма или дадения бизнес, които биха могли да се решат от един съвместен екип с преподаватели, докторанти и дипломанти от страна на университета, малко я позабравихме. На времето, когато ние завършвахме, това беше много интензивно, като и беше обичайна практика. Сега просто единични са тези примери, които бих могла да посоча в тази посока. Така че моя призив е да помислите, вие бизнес дами, дали бихме могли и в тази посока да доразвием нашите партньорски взаимоотношения, които имаме. По този начин бихме дали възможности на много обучаващи се жени инженери да продължат с докторантски програми, тъй като ще работят по реална проблематика. На всички желая хубав празник и успех! Благодаря! Аз ще взема думата във връзка с това, че се занимавам с научната дейност в университета. И като една така продължение на първата идея, която вие казахте за популяризиране на инженерните специалности сред учениците и подрастващите от специализираните училища, тъй като дълги години преди да се занимавам с това, което занимавам в момента, като бях просто преподавател и докторант, се занимавах с популяризиране на науката и инженерните специалности сред младежта и в обществото. И смятам, че тази инициатива е много полезна и много важна и е необходимост. Тъй като тази статистика за намаляване на интереса на жени към инженерните и строго научните специалности е на ниво Европейския съюз и цял свят. И може би няма да може да бъде решено само едностранно, ами тук е ролята на алумни групата и трябва да се направи някаква, така да се кажа, съвместна група или инициатива. Не знам защо не работи микрофона, но така, аз мога и на по-високи, включа на по-високи. Идеята е следната. Трябва да се обединят усилията и на преподавателския състав, и на хората от бизнеса. И има различни форми, по които това може да става, но трябва да е свързано с пробуждане на интереса, не само успешната кариерна реализация на жените, но да се покаже на жените, че в тази област е интересно да се работи и те имат място и роля. И може да е много по-интересно, отколкото да работят нещо съвсем различно. От формата на различни предавания, така наречените научни кафенета или семинари, в които в неформална обстановка хора от бизнеса да покажат своят път, своето кариерно израстване и реализация, да покажат хубавата страна, интересната страна, предизвикателствата и така да се каже едно приятното усещане от това, че са успяли в тези трудни и считани за чисто мъжки специалности, за да може да се привлече тази група. Освен това имаме още едно така
оставя там под своето препоръка и предложение. Много популярна и аз често използвам и в моите лекции е идеята и формата да се карам гост преподаватели от бизнеса. Защото и студентите, когато би примери да им се дават, така да се каже, реакцията и ефектът е много по-голям, когато видят човек, който сподели съдбата си и как е стигнал там, докъдето е стигнал, като започна от студентската скамейка и препятствията, през които е минал и кои са били ключовите моменти. Тук днес някой май беше госпожа Шулева, каза въпросът е, нали, не е толкова шанса, а избора, който правиш. Кога са правили избор в своя път, в своето кариерно израстване и той докъде ги е довел. По принцип, сега такъв тип лекции са имали голям успех и гледам, че студентите, както така, нали, има една... Напоследък често се говори колко са апатични, не им се учи, не ги интересува. Искам да ви кажа, че след такива срещи веднага почва да ги интересува. И тази апатия изчезва и се променя твора на нещата. Просто наистина трябват живи примери от практиката, а не някой един преразказва нещо. Живи хора, които да направят това за тях. Благодаря. Малко за поклоната не се виждаме, но аз мога да говоря без микрофон, достатъчно сигурно мога да говоря. Има проблем с комуникацията между отделните факултети. Завършила съм 75-та година при професор Брадистилов, при професор Петничаров, при професор Дивизиев, специално с асансьори, кранове, електрокари, мотокари. В момента асансьора не работи в първи блок. Къде да стажуват студентите ни? Тези от машиностроителния да оправят асансьора. Първи блок да оправят комуникациите в другия. Желязо и бухан, колкото искате има. Да. Значи, най-напред да си вземат поддръжката студентите в свои ръце и да не дават пари на външни фирми, на никакъв бизнес. А след това, ако не знаете, професията инженер е свободна професия, тя се самонаема и няма нужда от регистрация като едноличен търговец и като ООД и така нататък. Тя отговаря със собствената си диплома и собственото си имущество. И значи във всяка професия, във всяко престъпление търсете жената. Жената трябва да бъде вещо лице на юридическите, на тия от втория адвокатски колектив, но те са по-бракоразводни. Но на Михаил Миков, който е наказателно дело, също може да бъде вещо лице, на Герджипов вещо лице му трябва, той е по търговско право. Благодаря ви, госпожо, нека да запазим така рамките, в рамките на 3-5 минути, всеки да може да се включи, тъй като времето напредва. Само друго. Повече няма да бъда толкова прозлична. Предлагам на вниманието на ректорите и тези, които представляват в Министерството на образованието и науката колеги, да предложат нулеви специалности за юридическия факултет извън София. Много са юристите и няма нужда в толкова много юристи. Последната ми работа е в Агенция Пътна инфраструктура, а да започнат да учат законите на Нютон, за да няма катастрофа. Както казахме, в самото начало алумни мрежата на Техническия университет София се координира от алумни съвета на университета. Сред нас са и членовете на алумни съвета, тези, които са от Техническия университет София. Господин Димитров, вие бихте ли се включил по темата? Аз само искам да кажа, че съм завършил далечната 77-та година за факултет автоматика.
Тогава ние го създадохме факултета 74-та година, тогава бяхме електрофакултета. Това бяхме колегите факултета. Искаме ли, дами, до сега такава красота не съм виждал. Толкова много силно вещество, както казваше професор Минчо Златев. Едно нещо искам да ви кажа, вие сте по-млади и не знаете, че на времето професор Банестилов, когато предаваше ректорството си на професор Балески в Сенково, знаете какво имаме там, тогава неговите думи започват, има запис, документален запис, казва: намираме се в югозападната част на империята Мей. И действително Мей беше империя. И си е империя, но става въпрос, че някои, тъй като ние не сме, това е слабост на инженерите, ние много не обичаме да говорим, не обичаме да действаме. Затова казвам, че Софийския университет, каквото и да направи, там ще се юрнат всички журналисти да пишат, да телевизиите да снимат, а тук при нас ли, защото ние сме на село. Едно време казахме, че ние се намираме в най-известното село в света, Бърменица. Защото такъв беше адреса София, Бърменица, две мини в Родиме и Вичене. И за да не бъда досаден, искам само да ви кажа, че професор Минчо Златев на времето в първите си лекции по теоретична електротехника казва си: инженер на френски, драги ми другари, значи творец, човек, който създава. И затова наскоро ние наградихме наш възпитаник, който беше президент на България, Росен Плевнелиев. И напомнихме на Росен Плевнелиев, че на първата среща, на която Желю Желев като президент, лекар от връзка на човека, като президент направи на където се представи и технически университет, наш представител беше му казал следното: господин президент, не допускайте грешките на вашия предшественик. Той попита: кой? Тодор Живков. Не настройте художествено-творческата срещу научно-техническата интелигенция. И второ, управлението на държава и технологии без инженери вие не можете. Около вас са само юристи, икономисти и други. Желю Желев доста така се позамисли и тогавашния ректор на Софийския университет, известният историк Никола, както не е, че се съвест на слабо. Николай Генчев, да, точно. Той каза: чуй го, вика, какво говори този от Мей. Това, вика, е действително факт и ти трябва да се съобразиш с него. И след това дойде госпожа Шурина, вице-премиер. Много наши възпитаници станаха инженери, станаха ръководители, станаха министри, станаха наши посланици в света. И искам да ви кажа, че действително от инженера всичко става. Има само един единствен случай, вие попитахте, има ли случай в обратното. Един икономист, който беше завършил международни икономически отношения, завърши факултета по компютърни системи и управление. Беше много трудно. Много трудно му беше. Обаче той си беше поставил цялата живота. Да завърши Веми Ленин, тогава Веми Ленин, да го завърши и сте един от много добрите бизнесмени на България. Но са това познали. И имам да искам да ви кажа, че, както госпожа Шулева каза, много наши инженери завършиха второ висше икономика. Имаме професори в нашия университет и инженери, които завършиха юристи, които са юристи, дипломирани юристи. Винаги трябва да съчетаваме двете неща, икономиката с инженерството и с правото. Трябва да се съчетава, защото един бизнесмен трябва да разбира от всичко. Пожелаваме ли, дами, да сте все така красиви, все така желани, все така добри в вашата област, в която се намирате в момента. Важното е, че вие сте полезни на държавата, на Република България. Благодаря. Само госпожа Мешкова иска да се включи. Мишко, извинявам се. Благодаря. Съвсем накратко, с
на Националната комисия на България за ЮНЕСКО. Тук ЮНЕСКО присъства като муза, разбирам, на много учредената стипендия. Това, което искам да кажа, само, че Националната комисия ви пожелава успех. Това прекрасно начинание. Поставеността на жените в науката е тема на ЮНЕСКО от много години. И това е един такъв много целенасочен и устойчив стремеж за обличане на повече жени, просто защото те са един огромен неизползван потенциал. Може би не в България, но на много места в света. Тази програма е с глобален характер, нашата програма е с национален характер, но може би с времето ще разширите обхват. И стипендията може да мине границата на България. Пожелавам ви го, пожелавам ви успех. Уважаеми дами, благодаря ви, че се включихте в днешната среща. Като възпитаница на университета, вие може по всяко време да идвате в университета, да се срещате с Център кариери и възпитаници, да се срещате с вашите колеги, с ръководството на университета, с алумни съвета. Вратите на Технически университет София са широко отворени. Днес сред нас присъстваха различни дами от различните направления, по които Технически университет София обучава. Доказали се в различни сфери на професионалния и социалния живот. Или казвам от други думи, днес Технически университет София си събра пъстър букет от дами. Утре е празника на жената. На всяко от вас пожелавам да ви живее един ден изпълнен, с много емоции, с много настроение, с истински усмивки. Пожелавам ви да бъдете пъсти в мислите си, в визията си, в мечтите си, в начинанията си. И не забравяйте, че алма-матер, вашата алма-матер е тук и ви очаква по всяко време. Пак казвам, вратите са отворени за вас. Предлагам